Орлова круша над кюстендилското село Лилеч. Крушата е столетник, не знам на 100 ли е, на 200 ли е, не знам на колко години е, няма информация, но знам, че това тук е била такава стратегическа военна точка и Орлова круша го викат Целиорит. Човек ми е разправял, това въобще не се е знаело на колко години, никой не знаел. В смисъл... Но сигурно е много старо. Щом през войната там още през... Она войната е скоро била да е, ама... През тия балканските ли, не знам. Нека, ако има някаква информация да ми каже за тази круша нещо.